Кой път води до парите? Тест за интуиция. Не го мисли много, просто вярвай на интуицията си. Кой номер е за топката между 42 и 66? Кой балон е зелен? Избери си риба. Какво има в гората? Глиган или мечка? Виж кой мисли за теб. Избери си случайно емоджи. Харесай и сподели. За да получите още тестове за интуиция,